Bonjour. Hello. Здравейте. Hi. Welcome back to Monoglossia's 4A1 Bulgarian course. We continue with Unit 7 of Stepka po Stepka, in which we started talking about, yes, you can have your tea, family relations, expressing possession, and what else did we talk about? Yeah, there were quite a few, yeah. You know, talking about your age, and there was some irregular plurals in the way you express your position in your family, like yes. We say bashta mi, like my father, but we say bashtata na Ivan. Mm. We put the definite article, but then if it's plural, even if we talk about ourselves, like родителите ми, синовете ми, we would put the definite article. Mm. Now, we're moving on to some adjectives. Описание на хора, description of people. Млад, стар, голям, малък, висок, нисък, красив, грозен, пълен, слаб, силен, слаб, добър, лош, умен, глупав, работлив, мързелив, тъжен, весел. I hope you caught the meaning by the picture. Let's just make sure. Okay, красив, грозен, that's beautiful and ugly. Пълен, слаб. Пълен literally means full. It is also a nice way to say overweight, but you are likely to hear the word дебел as well, which really means fat. Yeah. Mainly. Likely. That's the one you're likely to hear. Yeah. Then, swap can mean weak as well as thin. It's the same one. So, yeah. Swap is the opposite of pulling or is the opposite of silen. Then, umen glupov. Smart and silly. Once again, there is a word that we use more often for silly, which is tup. Hmm. And it's less nice, but you know, just so you know it, in case you hear it. Then this might not be very obvious. So the person cutting wood, работлив, is hardworking. Hmm. And the bank robber is мързелив, lazy. Okay, let's look at them once again. Млад, стар, голям, малък, висок, нисък, красив, грозен, пълен, слаб, силен, слаб, добър, лош, умен, глупав, работлив, мързелив, тъжен, весел. I'll leave it to you to match the opposite. Starting with the example. So, млад, стар, красив, красив, грозен, умен, глупав, да. Добър, лош, mm-hmm. висок, нисък, слаб, пълен, работлив, мерзелив, силен, слаб, тъжен, весел. Весел, excellent. Okay, now, when we use adjectives before nouns, we use them before nouns, they have to concord in terms of number and gender with the noun. For example, хубав, мъж, but хубава жена, хубаво дете, хубави хора. Here is a table with some more examples. Добър, добра, добро, добри, малък, малка, малко, малки,
Умен, умна, умно, умни, голям, голяма, голямо, големи. A couple of things you may note in terms of irregularity. The plural of голям becomes големи with an E. The E in добър and малък falls off. And so does the E in умен. Okay, let's see the correct form. Again, we can do this orally if you wish. Sure. Милена е хубава. Да. Над хубав, хубаво, хубави. Петя и Христо са хубави. Млади. Да. Георги е висок. Да. Петко и Таня са умни. Да. Ана е ниска. Да. Синовете ми са добри. Да. Децата ни са малки. Да. Супер, чудесно. Now, let's do this in writing. Complete the table with the adjective forms. You have just one form given, a different one for each adjective, and you should make out the rest. Sure. Голям, голяма, голямо, големи. Нисък, ниска, ниско, ниски. Пълен, пълна, пълно, пълни. Грозен, грозна, грозно, грозни. Силен, силна, силно, силни. Тъжен, тъжна, тъжно, тъжни. Some more grammar. Remember when we talked about what kind? For example, какво кафе, дълго кафе, късо кафе. Now, asking about people, we can say, какъв е Иван? What would you answer? Иван е нисек. Yeah, that works. Some kind of adjective describing him. We can say, той е българин. Какъв е? Той е българин. Той е архитект. And then, of course, any adjective from the ones we looked at. Той е работлив. Той е висок. Той е нисък, said. So yeah, we have the singular and plural. Каква е Соня? Какви са Пламен и Петя? Let's see. I'll think of some person. And I'll describe the person and you have to tell me who it is, okay? Yeah. Тя е французойка. Тя е докторка, лекарка, но сега не работи. Тя е на 67 години. Не знам изобщо. Тя е ниска. Коя е тя? Тя е майка ми. Да. Do you have any ideas to do something similar? Той е висок. Да. Той е журналист. Да. Той има мустаци. He has mustache. Okay, I know the answer, but if you have more stuff to add, you can. That's a big reveal. Той живее от София. Той живее... На София. Не. В София. Той живее в София, да. Yeah. Той е брат ми. Да. Да. Okay, I'll do one more, okay? Тя е бяла, пълна и пухкава. Fluffy. Те... Нашата куче? Нашето куче. We haven't said it yet. You can say кучето ни. Кучето ни. Mm-hmm. Yeah. Това da. Е кучето ни. Okay.
Now, let's see the conjugation of the E group of verbs, which means that it ends in E when we put it in the third person singular. Again, we're just talking about the present, simple tense. And we will look at the verb работя. Mm-hmm. What does it mean? To work. That's right. As работя много. I work a lot. Do you want to try to conjugate работя? As работя, ти работиш, той, тя, то работи. Ние работиме, вие... No need for the E. Ние работим, mm-hmm. вие работите. Да. Те работят. Mm-hmm. Excellent. Let's see the negative. Аз не работя, ти не работиш, той, тя, то не работи, ние не работим, вие не работите, те не работят. And the question forms, аз работя ли? Sometimes you're not sure. Ти работиш ли? Should ask the boss. Той, тя, то работи ли? Ние работим ли? Вие работите ли? Те работят ли? Another verb, which is an E type of verb, is to study. How do we say it? Учим. Аз? The infinitive is the аз. Уча. Аз уча. Hmm. Okay, if you want to try to conjugate it. Аз уча. Ти учиш. Той, тя, то учи. Ние учиме. No need for the E. Ние учим. Вие учите. Те учат. Okay, excellent. Аз уча, ти учиш, той, тя, то учи. Ние учим, вие учите, те учат. And some examples. Аз уча български език. Ти учиш ли български език? Не много. Да, ти учиш български език. Аз говоря, it means I speak, английски и руски. Аз говоря чужди езици. Okay, let's fill in with the correct form of работя. Баща ми работи в банка. Ти работиш ли? Родителите ми не работят в хотел. Вие работите много. Ние не работим в училище. Аз работя в центъра на града. Now let's do the same with уча. Аз уча в София. Красимир учи в Америка. Катя и Деян учат в Пловдив. Ние учим български език. Ти учиш ли чужди езици? Вие не учите в университет. Добре, сега диалози. Аз работя в банка. А ти работиш ли? Да, работя в хотел и уча в университет. Чудесно! А брат ти? Сега той не работи. Учи немски език. Какво работят майка ти и баща ти? Майка ми е учителка, а баба ми, баща ми е... Баща ми? Баща ми не работи. Той е пенсионер. А родителите ти работят ли? Да, майка ми е адвокат, а баща ми е лекар. Какви чужди езици говорите? Говоря испански и италиански и уча френски. Okay, let's see if there's anything new. Пенсионер is retired. Той е пенсионер, he is retired. Адвокат is lawyer. And yeah, that's it.
Какво работите или учите? Какво работите? Аз съм бизнесмен. Не знам. Добре. Не знам. Къде работите? Близо. Близо до нашето село? Да. Добре. Какви езици говорите? Френски и английски. Български? Не много. Добре. Какво работи майка ви? Майка ми не работи. Тя е? Тя е пансионерка. Пенсионерка. Пенсионерка. Listen to the teacher and complete the family tree. Това е семейство Христови. Дядото се казва Димитър. Той е на 64 години. Димитър е женен за Стефка. Тя е на 62 години. Димитър и Стефка имат една дъщеря. Тя се казва Мария и е на 40 години. Мъжът ти, Филип, е на 41 години. Мария и Филип имат две деца. Едно момче и едно момиче. Момчето се казва Христо и е на 18 години, а сестра му, Катя, е на 16 години. Once again, listen carefully and fill in if you haven't. Това е семейство Христови. Дядото се казва Димитър. Той е на 64 години. Димитър е женен за Стефка. Тя е на 62 години. Димитър и Стефка имат една дъщеря. Тя се казва Мария и е на 40 години. Мъжът ти, Филип, е на 41 години. Мария и Филип имат две деца. Едно момче и едно момиче. Момчето се казва Христо и е на 18 години, а сестра му, Катя, е на 16 години. Okay, so you fill them in. Димитър, 64 години. Стефка, 62 години. Мария, 40 години. Филип, 41 години. Христо, 18 години. Катя, 16 години. Now, reading comprehension. I'm going to read a text, first of all without you looking at it, and then Alex will read it and you will be looking at it. Казвам се Бистра. На 22 години съм. Сега живея в София, в хубав апартамент, в квартал Надежда. Студентка съм. Уча икономика. Имам приятел. Той също е студент и учи медицина. Казва се Симеон. Родителите ми не са в София. Те живеят в голяма къща в малък град. Майка ми е фармацевт и работи в аптека в центъра на града. Тя се казва Венета и е на 44 години. Баща ми работи като журналист. Той е на 47 години и се казва Павел. Родителите ми са много заети. Нямат свободно време. Имам брат и сестра. Сестра ми се казва Ирина. Тя е ученичка и живее с майка ми и баща ми. Ирина е много мила, интелигентна и забавна. Брат ми се казва Филип. Той е женен и има две малки деца. Момче и момиче. Момичето е на 4 години, а момчето е на 6. Много са умни и красиви. Брат ми е менеджер на хотел. Жена му, Валя, не работи. Семейството на брат ми не живее в България. Те са в Холандия, в Амстердам. Живеят в малък апартамент и имат хубава нова кола. Леля ми и Чичо ми също са там. Имам чудесно семейство. Okay, let's see some words and expressions. Квартал is neighborhood. Надежда is one of the
largest neighborhoods in Sofia. And as a noun, it means hope, Nadezhda. It's also a name, a female name. Uče ekonomika. I'm studying economy. Imam prijatel. What is prijatel? Suppose something like boyfriend. Yes, but it's also friend. Yeah. Just prijatel is friend, but if you say imam prijatelka, it means I have a boyfriend, girlfriend. Medicina is medicine. Farmaceut. Pharmacist. Pharmaceuticalist. Pharmacist. Работи в аптека, makes sense. В центъра на града, in the center of the town or city. Журналист is journalist. Alex mentioned that, talking about my brother. Родителите ми са много заети. Зает is busy. Нямат свободно време. They have no free time. Свободен, free. Време, time. Сестра ми се казва Ирина, тя е ученичка. Student is ученик, ученичка. From the verb уча, to study, to learn. Живее с майка ми и баща ми. She lives with my mother and father. Ирина е много мила, интелигентна и забавна. Мила is kind. Интелигентна, intelligent, забавна is funny. Брат ми се казва Филип, той е женен, има две малки деца. Много са умни и красиви, they're very clever and beautiful. Брат ми е менеджер на хотел, is the manager of a hotel. Те са в Холандия, в Амстердам. Холандия is the Netherlands, but actually, recently, it became officially, it went out of use. We say Нидерландия now. At work, like, we no longer write officially the name Холандия. Well, you can correct me in the comments, but I do think that Holland is just a specific An part area, of the, isn't it? Yeah, yes, yes, exactly. Yeah. Yeah. So we in Bulgaria right now it would be correct to say Niederlandia. Well, just you know, for infos we say both, like either Holland, Holland or Republika. So, Yeah, like the countries down. Имат хубава нова кола. Хубава нова кола. Beautiful new car. Леля ми и Чичо ми също са там. My aunt and uncle are there too. Леля, aunt, Чичо, uncle. Имам чудесно семейство. I have a wonderful family. Your turn. Sure. Казвам се Бистра. Bistro, yeah, in Russian it means fast, I think, yeah. But in Bulgarian, like, bistra voda is like clear water. Mm. And it exists as a name, like here, bistra, a girl's name. На 22 години съм. Сега живея в София, в хубав апартамент, в квартал Надежда. Студентка съм. Уча икономика. Имам приятел, той също е студент и учи медицина. Казва се Симеон. Родителите ми не са в София. Те живеят в голяма къща в малък град. Майка ми е фармацевт и работи в аптека. В центъра на града. Тя се казва Венета и е на 34
I don't know why I really insist, like every time I see 40 I want to say 3, so... Yeah. Anyway, bašta mi je raboti kato žurnalist. To je na 47 godini i se kazva Pavel. Roditelite mi sa mnogo zajeti. Няма свободно време. Имам брат и сестра. Сестра ми се казва Ирина. Тя е ученичка и живее с майка ми и баща ми. Ирина е много мила, интелигентна и забавна. Брат ми се казва Филип. Той е женен и има две малки деца, момче и момиче. Момчето е на 4 години, а момчето е на 6. Много са умни и красиви. Брат ми е менеджер на хотел. Жена му, Валя, не работи. Семейството на брат ми не живее в България. Те са в Холандия, в Амстердам. Живеят в малък апартамент и има хубава нова кола. Имат. Хубава нова кола. Леля ми и Чичо ми също са там. Имам чудесно семейство. Alright, excellent. Just a couple of stress points. Can you say father? Башта. Mm-hmm. It's on the second syllable, right? Башта. Башта, yeah. Mm-hmm. Can you say sister? Сестра. Mm-hmm. Yeah, that's perfect. That's just when I'm reading. Okay. Да или не. Бистра е на 22 години. Да. Приятелят на Бистра се казва Емил. Не, се казва Симеон. Uh-huh. Не, казва се Симеон. Казва се Симеон. Uh-huh. Или той се казва Симеон. Mm. Родителите не живеят в София. Да. Баща й е фармацевт. Майка й. Не. Майка й е фармацевт. Mm. Павел е на 47 години. Да. Да. Бистра има брат и сестра. Да. Сестрата на Бистра също живее в София. Не. Mm-hmm. Живее с баща си и майка си. Да. Брати има 3 деца. Не. Да. Не? Колко деца има? Две деца. Леле и Чичо живеят в Холандия. Да. Добре. Now, some non-yes or no questions, okay? Къде живее Бистра? Бистра живее в София. Квартал, как беше, Надежда. Да. Какво учи тя? Тя учи икономика. Да. Какво учи приятеля ти? Той учи медицина. Да, good memory. Добра памет. Как се казва майка й? Венета. Да? You really not looking? Nope. Wow. Къде работи майка й? В аптека. Mm-hmm. Тя е фармацевтка. Фармацевт. Yeah, we don't really have a feminine version of the profession. Mm-hmm. В аптека в центъра на града, by the way. Mm. Каква е Ирина? Ирина е сестра. Сестра. Но каква сестра е? Тя е студентка. Не е студентка. Преди. Mm. Преди да си студент си... Ученичка. Ученичка, mm. Да. Как се казва братът на Бистра? Той се казва Филип. Wow.
Why do you remember that? Don't ask, I can't control it. Какъв е той? Той е менеджер на хотел. Да. Какви са децата на Филип? Момче и момиче. Да. Какви са прилагателни adjectives? Те са... хубави. Да, да, да. Те са умни, красиви, те са малки. Да. And yeah, of course you can say те са момче и момиче. Mm. Какво е семейството на Бистра? Чудесно. Чудесно. Mm. All right. Чудесно ти е. Yeah, thanks. All right. So that's the end of this unit. If you haven't told us something interesting about your family, you can, well, interesting, just anything about your family, yeah, feel free to do so in the comment section. We'll be happy to read it and correct it if needed. So please subscribe and like and see you. It still feels not very natural, but there you go. We'll get there. See you. Bye-bye. Bye-bye.